Кажете, господин, какво искате. Опитвате се ме разбиете вратата. Не. Звъните, блъскате. 5 пъти попитах. 5 пъти попитах. Кой сте и какво искате? Каза се Георги Георгиев, председател на Сдружение Боец. Знам и много добре. Така. И ще го правите по този начин. Извършваме проверка. Хубаво, това ли е начин? Звъните и се представяте. Хубаво, представяте се. Полиция. Еди кой си? Инспектор еди кой си? Отворете вратата за проверка и за справка. Добре, това ли е начин? Не може ми блъскате сутрин 7 часа, половин час ми блъскате на вратата. Хубаво, извършите проверката. Има начин и протокол, по който се случи това нещо. Имате ли разрешение? Да го видя. От кое? Да дойдат, да се легитимират и представят? Ще ви се представят. Добре, това ли е начин? Какъв начин? Чукаме на вратата. И се представяте. Първо се представяте. Аз не съм бил тук. Кой е бил тук? Аз съм бил от следващия адрес. Не знам добре, кой са били. Тие вашите колеги не знаят ли как се прави това нещо? Ако трябва да им направя с едно обучение. Знаят много добре как значи при такива ситуации вие не знаете на кого ще попаднете. Знаем много добре как се. И може да попаднете на ваши колеги, може да попаднете на друго и да се случи това. Сме го виждали назад във времето как се случи. Да питате кой е. 5 пъти попитах. Крещях даже. Кой си и какво искаш? Сега пред камерата крещите. Да, крещях. Ама... не съм чакай, дали не сте били вие тук? Аз съм на тази врата. Да, аз съм на тази врата. И питах, кой си и какво искаш? Това не се е случило. 5 пъти попитах. Кой си и какво искаш? Ние с колегата бяхме на тази врата. Въобще не се е. И не сте видяли кой блъска на моята? Аз видях колегите, че искат да извършат проверка. Но става просто. Вътре не се е чул кой е. Как да се е чул? 5 пъти казах. Кой си и какво искаш? Се прави така. Имате ли нещо към мен? Да. Само да извикам колегите. Извикайте си колегите, не се прави така. Ето, легитимирах се, ето ми документ. Мам, човек. Днес имам... Апартаментът се отвори. Георги Георгиев Боец. Днес имам протест в 4 в Компи. Моля? Днес имам протест в 4 пред Компи. Окей. Не е окей. А тези какви са тук? Сега не снимайте се. Вие тук живеете... Не живея тук, това е офис. Аз си живея и имам си адрес, срещам много хора. Добре, престанете да ме снимате с този телефон си. Това е изкривяване на становище, тия телефони по цял ден така да ходите. Не, това е документиране на действията и защита на гражданските права. Вие ги документирате за вас. Значи вие може да ме снимате. Мога да снимам вас.